И здравейте хора, в днешния клип ще работим както работихме в предния път. Както ви казах, ще караме бали, за да видим колко пари ще ни дадат и дали ще се върна към старата работа, с която карахме с онзи тир бетонни блокове, или ще си продължим да работим тук. Може да си вземем някое друго превозно средство, с което да превозваме бали, но за сега сме с този трактор, който максималната му скорост е под 40. И сега трябва да закараме балите или слама сено, какво е, не знам, в едно село, в едни гаражи, силози ли са, не са силози, гаражи. Там трябва да ги оставим и да видим колко пари ще ни платят. И дали ще платят повече, отколкото да си тираджия. Защото в предния клип направихме 2 курса с тира. Не помня колко ни платиха вече, но вие може да ги гледате. Също така по-предният клип е с жигулата. Първият клип в този канал, може да го гледате и него. И също така след този клип може да се абонирате за канала, харесайте клипа, така много ми помагате канала да се развива. И го изгледайте до край най-вече. За следващия клип няма да работим, подготвя съм нещо много голямо, няма да се издавам, но само казвам, че не е свързано с работа. Иначе като трактор не е толкова бавен, според мен има и по-бавни трактори в тази игра. Просто не съм карал, той има само 2. Не съм карал и другият, само този съм карал. Според мен този не е чак толкова бавен. А вие също така може да се абонирате и за другият ми канал, понеже аз нямам само един канал, имам цели 3 канала. И те се казват Стенли Младенов. Единият е Стенли Младенов The Gaming, другия е Стенли Младенов просто, а третия качвам само шортове и той се казва Стенли Младенов Audi 80B4. А вие може да кажете в коментарите дали искате клипове с друга игра, защото ще започваме и с други игри. Няма да правя клипове, видеоклипове само на една игра. Ще се включи и някоя друга игра в списъка скоро. Само да видя коя е. Много игри съм качвал и ще видим с коя ще ни провърви. И ето го селото, вече почти пристигнахме, ето го селото вече се вижда. И да видим колко ще ни дадат. Мисля, че за превоз за предния път ни дадоха 9000 или повече. Мисля, че 9000 ни дадоха, за да превозим бетонните блокове. Сега да видим колко ще ни дадат за превозването на сламата. Ето тук трябва да я оставим. И това не са всъщност гаражи, ми са хамбари. Ого, цели 10 000. Еми хора, чао от мен, ще се видим в някой друг клип.